Здравейте, фенове на GameplayBG, аз съм Лешо и съм нов член от отбора. Играта, с която ще ви запозная днес, е Smite Online. Моба става игра, за тези, които не знаят какво е моба, това е Massive Online Battle Arena Game. Подобни на тази игра са League of Legends, Dota 2, Heroes of New Earth. И отличаващото тази игра от другия вид моба игри е, че тази е 3D. Героите са истински богове от исторически факти и са направени по същия начин, как са изглеждали в древните рисунки. Също така и всички магии и нормал хитове са skillshot based, т.е. нямате лок на герой, примерно както в дотата, като селектирате даден противник и просто го нормал хитвате. Тук всеки нормал хит е skillshot, което прави играта доста по-динамична и интересна. И сега ще се запишем за игра да ви покажа какво представлява. Докато се записваме, ще ви кажа какви са системните изисквания на играта. Минималните са Windows XP, Vista или 7. Рекомендите са Windows 7, 64 битова. Процесор за минимални Dual Core 2.4 GHz. За Recommended Quad Core. RAM памет 2 GB или 3 за минимални. За препоръчителните са 4. Видеокарта 512 за минимални, препоръчително 1 гигабайт или повече. Ето сега ни намери игра и ми пикнаха герой, който исках да игра аз. Това е Artemis. Range AD Carry се води. Така че аз ще играя сигурно. Ива мана ми взеха. Какво да играя, какво да играя. Ще играем Ra. Това е Mage. Тък му ще ви покажа и какво представлява skillshot. Нормал хит на рейндж героите. Имате една стрелка отпред, която трябва да насочите към противника си, да го целите. Компанията, която разработва играта, се нарича HiRes Studios. Линк към играта ще има долу в описанието. Играта все още е в closed beta тест, така че трябва да се здобиете с beta key, за да може да играете. В някой следващ епизод мисля да направя конкурс и ще раздам няколко beta key. Да видите, че съм добър. Ето, ако искате, може да си активирате auto-level skill и auto-level item-ите, което аз съм изключил, защото мисля, че вече достатъчно съм запознат с предметите и играта и не е нужно автоматично да ми се левелват, както скиловете, така и предметите. Сега чакаме отгоре времето и почваме. Герой, който играя, е хем мейдж, хем саппорт, така че мога да го играете или като саппорт, или като мейдж. Няма голямо значение. Тъй като играте в Closed Beta, разбира се, си има небалансираните предмети, герои и други работи. Като ви пусне в играта с и си отваряте шопа и си избирате примерно. Като сте магиосник, разбира се, си правите Magical предмети. Аз ще започна с Magical Power. Подушките направо на второ ниво. След това отиваме на Consumable и си купувам 3 полшенки. Ще почна с първата магия, тя се вдига с F1. Ето виждате стрелката отпред. Ето, левия бутон на мишката ви е Normal Hit-а. Сега да ви запозная с командите в играта. Ако някой мисва от линията ви, цъкате V за Mia, Missing in Action означава F и избирате в зависимост от това от коя линия мисля герой, примерно Middle. Автоматично бот съобщава, също така мога да пингвате, като задържите Space ви излиза мишката и мога да пингвате с ляво или дясно копче. С K се виждате магиите. Какво правят? Ето, на 5-ти левел си вдигате за първи път ултимейта. Зелените точки са на кой левел ви вдигнат дадената магия. С P виждате статсовете си. Графата са статсове. С... какво още? С R виждате ако някой ви убил, с какви магии ви убил. Асисти, кои са получили от вас, къде сте умрели, колко демки са ви набили. Дори и да сте на мапа с И, мога да си отворите шопа и да го разглеждате, но не мога да купувате предмети, аз трябва да се махна тази линия само че. Така и това е гората. Няма да навлизам в подробности, просто ще направя делен клип за джунгъл.
какво ще да ви покаже, с тап мода да видите всеки един герой колко голд има до момента, колко кила, колко асиста, както ваше така и противникови отбор, и колко общите голд на ваши на противникови отбор и какви статсове има всеки един от тях. Отличаващото също тази моба игра от другите е, че дори да не ласхитнете крипа, пак взимате голд, т.е. не е фантално. Тук ласхита не е голям приоритет, макар че като ласхитете, разберете, взимате повече пари. Това се опитам да ласхитна. Ето, 100% като взем. Ето, дава ми 9 като го ласхитна, ако не го ласхитна ми дава по 6. Така просто аз си фармим в началото. Играта е доста по-бърза и динамична от другите модовски игри, т.е. някъде към трети лева вече почвате да се меляте здраво. Сега ще си вигна третата магия. Този герой е доста удобен за фармене. Малко ще ви покажа. Питаха се да гангнат. Аз ще се опитам да спра противника да вземе руната. За жалост. Третата магия, която съм дигнал е хил. Т.е. като я пусна някъде по мапа, хилва с отборниците ми, ако са вътре, и прави демидж на противниците, ако са вътре. Ето сега ще демонстрирам. Малко се вбихна тук. Не е голям проблем. Просто ще хилна. Винаги следете маната, след тук ви пише левела, парите, маната, карта. Доста е досаден този вуконг. Хубаво е на четвърти лева вече да сте си вдигнали първи по три магии. Ще се опитам да харасвам малко. Доста досадни са джунгларите тук, както и във всяка друга игра. Сега ще се опитам да изфарма малко крипове да се текна, да си купа някакъв предмет. Ето, че вдигнахме 5 лео, имаме лут вече. И аз ще се бекна, да видим какво да си купим. Мисля и това да си купа. И разбира се, че малко мана по-шилки. До момента ни водят доста. 1-5 за тях. Доста зле. Но няма значение. Примерно, вчера имах игра, в която ги водехме 35-15. Просто те ни биха, защото ние нямахме танк.
пуснах. Доста е трудно да ги целите с тази магия, поне на мен ми е трудно. Ето вече сме в 6-та минута от играта, има 8 кила. Дали ще стигне? Дали да стигне някакво право? Доста е бърза. Аз се връщам на линията си, обаче няма да се бъкна този път. Ето че ние взехме още един кил, аз ще се опитам да гейнкна мида. Не знам дали ще е успешно. Малко спи. Оп, издебнахме го. Доста гадно беше това. Но, такъв е типа на играта, няма как. Тръгваш да се бекваш и изненаш от някъде, ти излиза някаква светлина и те убива. Доста неприятно. Също отличаващото тази моба игра от другите е, че тук вместо накрая да убивате база, за да спечелите, трябва да убивате мини-бос, който ви отвръща на ударите и е доста силничък. Надявам се да стигнем до там, да ви покажа поне другия път. Ето как виждате, вече си фарма почти цялата линия без проблем. Ще остана за поне още една-две линии и се тръгвам. Тук имаме опит за ганг, но не успешен. И да стреляш и да не стреляш, то свърши. Мисля да се бекна вече. Your middle tower is under attack. Your middle tower has been destroyed. Вамана е доста интересен герой. Играе се като танк. Доста силен чук. Your left tower. Сега да видим на мапа къде мога да отидем. Трябва да отида на мида, защото Артемиса няма. Не иска явно. Тя е доста зле. 1-4. Пълен фидър. Как се играе, бе? Виждате ли, бе? Вземем на тази линия и ще се бекнем. Всъщност няма да се пеквам, още нямам пари да си апгрейдна до край предмета. Аз точно поради тази причина искам да се бекна. Така че ще фармим още колкото можем.
вече събрах парите. Да. И ми дава пасивна при всеки убит. Крип ми дава плюс 2 хелт и 2 мана и 5 magical power на стак. А като убия герой взимам общо 5 стака. Така че ако имах сега предбета готов преди да го убия, то щях да взема. Не ми се смята, но айде заради вашите сметна. 25 отгоре magical power. Което е доста. Общо си приемем, че ми източи бе от картагнито. Ние ще се опитаме да гангнеме долу. Да видим дали ще успеше ганка. Напълно. An enemy has been slain. Нищо не направихме този път, дори не оцелихме султа. Имаме такива сучки. И доста много ми пъща в линията. Тарта мис нищо не прави. Надях се да взема малко стакове. Но за жалост тяхно. Не, какво? Трябва да се направя нещо с кръв. Което да ми дава и пауър и кръв. Не, това не трейшен, че ще правя. Какво става, бе? Пак ли, бе? Ядосват ме такива фидери. То бива, бива. Ле-ле-ле. Снайпериран. Напълно снайпериран. Мисля, те нищо не вижда с чата противниците. Просто си го пише на молбор. Почваме да се правим. Този предмет е доста добър, защото дава Magic Penetration. Особено ако танкинг билдва. Magical Protection, като това прави главно. И мога да прави някакъв демидж. Ето ви стаковете. И вече не ни вода топва. 13-8. Няма само най-много ясно. Много слабо. Ще рапорта просто. Това е, нямам думи.
имаме много голям шанс да спечелим още. Макар че Артемиса ни е напълно. В момента имам само един мисник. Нека да се бекнем сега. Си купим някакви готини предметчета. Максимум левел на героя е 20. Също така вдигате левел и на акаунта си. На всеки вдигнат левел на акаунта получавате по 1000 favor points. Един герой струва някъде около 5500. Естествено и да не вдигнете левел, взимате favor points, но те са малко, примерно на игра по 100 favor points, на левел по 1000. Няма страшно хора, така че се позволявам да си живе по-набрежно. Резултатът е 10 на 16. Да видим как ще се разбира много описанието. Право поудявам. Право поудявам, бе, и ще убива. Нищо не мога да направя на мидъл, особено срещу двама. Бяй. О, аз не мога да го убием. Това е лошо. Много лошо. Не очаквах се отборниците ми да бекнат. Няма значение. 4-1 съм. Най-хубавия резултат имам от нашия отбор. Но тях отлага на игрища, че му се сила. Това е доста неприятно. И какво ще направиш? Гледай, фокусира танка. Боже. Мида ни пушва, те си бият танка. Нямам думи. Сега ще оправим Мидл Феникс ние. Малко ще похабим маната, ама няма как. Искам да пушна. Да, сега е Райт Тауър, нямам думи. Просто имам чувство, че играя сам.
Агнито на малко кръв, ще се опитам да го ганкна. Не ми пингвай, бе. И мис. Как мога мис на султа от толкова близко разстояние? Направо се съм убил. Нищо, това го убих. Да, не. Нещо просто се изнерви. Аз се сърендър. Пълен идиот с извинение. Играта се проточва доста дълго. По принцип до 20-та минута вече е свършил или някой от двата отбора е сарендърнал. Това е някакво изключение. Вот ми с 10 000 голд. Иначе не искам да сарендърна. Нямам думи. An ally has been slain. Да. Ну да, это еще туда. Успяхме да се спасим. На кого съм? Гледай, 1-11. Бе, колко правя, бе. Гледай. Много демидж прави то. Танк. А, не, танк за мен. Пац си, майката. Просто трябва да сарендър, ама аз не виждам как мога да спечелим тази игра. Просто нямам начин. Много се изнервям, както се представам добре и отбора ми просто... Извинение, се изсира върху мене. Умряхме. Дори под кола ще ме убият. Нямам думи. Истиният, който се справя добре от отбора, ние е за мана.
много късно луташ. И ето, че ни убиха мини боса. И това беше играта. Благодаря ви, че ме гледахте. Надявам се да ви е харесал клипа. И до следващия път.